Бабо, някой те търси. Бих разграничил творчеството на Елиза Вилк горе-долу в две групи. Едната е тази, в която тя се концентрира върху индивидуалния свят на един персонаж с всичките му копнежи, болки и прочие. И този тип пиеси, в които тя обхваща няколко поколения в Румъния, т.е. е доста по-епическо, доста по-голямо, в което тя се занимава с историята на един народ. И Аляска съчетава може би и двете, защото имаме индивидуалните истории, индивидуалните избори и проблеми на три поколения жени от едно семейство и същевременно, успявайки да проследиме тази линия на рода, виждаме и линията на Румъния и това, което се случва там. Тоест личното става родово. Това, което изключително много ми хареса, когато прочетох пиесата, беше факта, че от една страна, както Денислав каза, имаме съчетание между личните истории и между някакси общия исторически пейзаж, който е в Румъния по това време. Но на мен лично страшно много ми хареса това, че тя е изключително поетична и е написана с едни страхотни образи, които така провокират въображението, вярвам, както на актьорите, така и на генерално целия екип. Дачията 1300 прелита през времето и чупи покрива на къща, като пада във всекидневна, обзаведена с кафяви мебели. Годината е 1955. Знаеш ли къде сме? Конкретната вратичка, която ме привлече в пиесата Аляска, е, понеже има много нюанси на темата за премълчаното, но политическото премълчано беше нещо, което ми се стори най-интересно всъщност за това как ние не говорим за всички доноси, за всички агенти, за всички доносници, за това, което е било най-лошата утайка от един тоталитарен режим и с която би трябвало да сме се справили до този момент, да сме изговорили, да има повече яснота. Това не се случва. В Румъния го има този проблем, а за България да не говорим. Това е моята врата. Искаха да избягат от ГДР и е било по-лесно да го направят през Румъния. Или поне така са си мислили. Мнозина го бяха сторили. Да минат през Берлинската стена беше станало опасно. За мен формата, в който работим към протекст, това, че не знаем текста и го четем по време на представлението, че репетициите, които имаме са само 5, е изключително мобилизиращо по някакъв начин, защото за това малко време нямаме толкова много възможност да преобмислим, да изсушим някакви неща и те стоят според мен много свежи и много спонтанни. Еле Сметана, здравей! Смятам, че за всички театрали, по-млади, по-възрастни, по-опитни, по-малко опитни, този формат е много полезен, защото той задава други рефлекси, които обикновено биват застопорени в държавните театри или там, където обикновено работим, а в случая границите на въображението трябва много да се разширят, за да може това нещо да се случи по възможно най-добрия начин и рефлексите стават по-добри. Едно от много хубавите неща при подобен формат е, че се обръща особено внимание на текста, на историята, на разказа, който автор е написал и слава Богу, че имаме преводачи като Лора Ненковска, които успяват да преведат много навременно важните истории на съвременната чуждестранна драматургия, така че в България да сме едни от първите хора, които имат достъп до нея.